orchestra. Thank you.
Pode ser, tem que
Браво, благодарим на всички играещи. И така, започваме с музикални поздрави от Кръстника. Едно внимание, оркестъра. Шефа. Разбира се, няма проблеми. Оркестъра е на разположение. Каквото се реши това да ме прави. Така, с първият музикален поздрав, Кръстника иска да поздрави. Кръщелниците специално. Техните братовчеди, братовчетки, приятели, приятелки също. Първият музикален поздрав е за музикантите, колеги. От Кръстника за музикантите. Направи един баровски кючек. Айде. Оркестъра тук е при Кръстника. Всички подвижни музиканти тук. Така казва момчето. Кръстника. Много специално за кръщелниците да звучи поздрава, за техните братовчетки и приятелки. Печека душата на Бисер. Thank you.
Сол, да. И тега продължаваме с музикални поздрави от Кръстника. И така, Павел ни поздравил, Пестър Кирвъз, Егай, да. Айде се, няма има. Браво, момчета. Така. Поздравил Айлеска Ромня Емима, Леска Шавен, Айста Леска Семейство, Сога Димбула Шумов, сте звънили ли ги стократно? Само киче помагал о Гайда. Следващия му скален поздрав да поздрави
А да ти поздравил Песто Кирвас, е Пешос, Леско Пал, а Леско Семейство, Леско Роми, Леско Шаве. Колеги, що ще кажете по оригинално?
Със следващия музикален поздрав поздравлява лично и категорично своята майка, своята свекърва и не на последно място своята леля Гина. Така, по ваше желание, поздраве от кръстник от Иван. Поздравява майка си, свекърва си и не на последно своята леля Гина. Айде, колеги, за гурмет. Айде, Фадиес. Кръстника иска да поздрави. Thank you.
Така, за сега кръстника, благодарим на всички гости за търпението. Дава реда на останалите гости да се направят поздравите. А, поздрав от кръстника за всички гости по две минути. Да, по един поздрав на маса. Разбира се, има и други хора да се правят поздравите. Точно така, да не ставаме банални. Окей, няма проблеми. Така, започваме тук с първа маса. Здравейте, добре дошли от това тържество. Поздрав от кръстника от Иван. По един поздрав за всяка една маса. Ти колеги за маса нещо, дайте коварвалите Манюше Старашки да наше бие. Следваща компания. Айде същата песен. Ема, айде. Продолжаваме с
следваща компания. Поздравя от Кръстника Иван. Ани го леги това ли е сложено. Приготвили Макер Душо песента. Yes, I am.
компания.
Божия израй, благодарим. И така, продължаваме с следваща компания. По ваше желание. Колега, пусти, какво става? Диси, диси. Thank you.
Добре, живи и здрави да сте. Така. Така. Ето като станаха гостите. Здравейте, добре дошли. Поздраве от Кръстника от Иван за всички вас. Айде, колеги! Душа една явила мене,
здрави. Ирга. Така, тук... Поздрава до Кръстника. Еди, хубаво!
момиче и момчета, що ще продължава оригинално?
Представяйте се 5 минути. По една минута имате да се представяте. Желание.
Причакаме Джамбо! Да вестим си! Само едната кръщелница е тук, другите ги няма. Всичките кръщелници на Талсика. Така специално от Георги за кръстниците. За кръстниците, за техните семейства, за живи и здрави, да станат да играе кюче по ваше желание. Чакайте. Понеже Хайдат е пушил цигара и е пушил и пил кафе. Георги каза половин час да играеш без да спираш. Thank you.
Едно важно съобщение, колеги. Пред тези, които няма вечеря, ще поизчакат половин час. И ще стане. Така, продължаваме с музиката за Антон Гей. Така, следващия поздрав е за братята на Георги, за неговите страхи, за племениците и племеничките. Тече по тяхно желание да станат да играят. Поздрав е от Георги, за неговите братя, за неговите страхи, за племениците и племеничките. На място станете да играете или задължава на дансинга. Thank you.
Колега, дай ме оригинално с пианото за мен. Да.
Продължаваме с поздравите при Георги. Георги, извиняваме се, ако нещо сме прекалили. Продължаваме с музикални поздрави от Георги. Като поздравлявам специално лично и категорично брат си Иван. Поздравлявам брат си Кръстника Иван. Айде, колеги. Пемо. Пускай такта, ройски. Чао, поздраве от Георги, като поздравлява брат си Иван. И цялото му семейство, нека да се живи и здрави. Ла. Чао, мистер. Павло. Своя приятел за Белгия,
За неговата съпруга, за цялото му семейство, са живи и здрави. По твое желание, Белгин. Най-добрата песен от професора. Пусти ги. Рупа ги. За най-големият тарикат на Силистренство. Айде, колеги, сине, сине. Да не е много нахален, а бързо ще си направи поздрав.
за да може всеки един да се направи. Поздрав за кръстниците от двете страни, за неговия брат, за кръстника, за Иван, за неговото семейство, също кръстника Гайдата и неговото семейство, за живи и здрави, да станат на дансинга, да играят един хубав тарикатски бюджет. Чакайте, колеги.